Здравейте и добре дошли отново в моя канал. В днешното видео ще ви пея на песента Митроле Митро и преди да пея тази песен, искам да обясня защо не отидох на фестивалите в Оклона срещу Елечница и Рила Гледа, които са проведяха се на 22 юли. Така, първо, фестивала Рила Гледа. Така, първо, защото организацията на всяка година на Рила Гледа е лоша организация и не отидох, защото вече не харесвам Рила Гледа. И второто, не мога да се явя на фестивала Рила Гледа, защото не мога да се явя на едни и същи песни и за това се отказвам за Рила Гледа. Така, за фестивала в Оклона среща в село Елечница, първо, организацията също и там беше лоша и не мога да се явя на едни и същи песни на сцената на Оклоната среща в Елечница. И за това сега ще ви пея песента Митроле Митро, който исках там да изпълнявам на Оклоната среща Елечница и Рила Гледа. Много се извинявам, че исках да направя влог, но сега в това видео исках да обясня и ако ме разбирате, добре, благодарим ви за разбирането и много се извинявам предварително за това и се надявам да сме живи и здрави и да ме гледате моите видеа и сега ще ви пея песента Митроле Митро и ако ви хареса видеото, моля ви, абонирайте се за моя канал, натиснете камбанката и очаквайте следващото ми видео, който ще пея на Радостина Панелова с Палое, Малой, Моме. И много се радвам, че ми гледате моите видеа и се надявам в бъдеще да ми гледате други видеа, като поздрави, като разбира се и други неща, които ще замислям в бъдеще и стига да сме живи и здрави, а другото здраве тае. И до следващото видео. Митроле Митро, сиво гълъбче, Митроле Митро, сиво гълъбче, остоле болно, поноче, айде остоле болно, поноле право. Дали е пило вино ракия, дали е пило вино ракия, или е яло благотошия, айде или е яло благотошия. Vino e vino radia, vino e vino radia, vino e yalo plagatosia, aidele vino e yalo plagatosia. Снощи е било в село Цапарево, снощи е било в село Цапарево, Цапаревски моми е любило, айде Цапаревски моми е любило.
Сидеги на книжка е писало, сидеги на книжка са писало, книжката си е изгубило, айде ли за това е пълно рекнало. Забравих да ви кажа, че тази песен Митро ле Митро изпях на фестивала Рилани Глета 2022 година и можете да ме гледате, да пуснете в моя YouTube канал със заглавието Рилани Глета 2022 година, която телевизия Родина ме снима и ме излъчи по време на... Разбира се, аз снимах по време на излъчването и щом свърши излъчването, веднага качих в моя YouTube канал и много ви благодаря, че ми подкрепяте моя канал и до следващото видео.